Кажете, господине, какво очаквате от днешното спортно мероприятие? Не знам! Очаква да пада! Очаква да пада! Вие, господин, какво очаквате от днешното спортно мероприятие? Кремиковци GP, аз съм Диапач. Нищо не очаквам. Какво направите това? Вие, господин Родригес, какво очаквате от днешното спортно мероприятие? Сир. Как е до тука? Зле! Много зле! Иво, как се чувстваш? Как като изоставен? Нужда от помощ? 2 литра вода.
Чак горе на Мургаш. Боже. Кажете сега няколко думи за дневника. Мой па дневник. Я пак. Мой па дневника. Пътуването се усложни малко. Очаква ни бойна бригада в Бухово, където ще преброим оцелелите и липсващите. Я покажи палеца сега. Ваньо, Аз вече казах. за вас Къде излезе сме? ли душичката през Къде е тази зъбите? душа? Няма я. Колко, Някъде съм я оставил по път, не знам. колко Предам мотора се. качихте по байра, извинете? Колко пъти? Един обаче на важния човек. Кой е важният човек? Човека с брадата. Човека с брадата. Кажете вие нещо за видеодневника, ма така малко. Всички сте пичове. Вие? Дай повера. Като единственият човек извън основната група, който успя да си качи мотора. Честно казано, Ти успя. нямам търпение вече да слезем от магистралата и да почнем да карам истински офроуд. Аз съм така, за вас не знам. Умръсна ви вече. Омръзна ме да става магистрала. Яд ме за гумите, че с такова за крос. Гумите. Търкат се гуми. Търкат се гумите, да. Така че Родър, давай мисли някакви пътеки, че тук става магистрала направо ми търка гумите. Да ходим на трафопоста, предлагам. Мой па дневник. Ама сега, за да отидеш на трафопоста, така наречения газопровод, ето отсреща, трябва да го пуснеш това. Аз ще го пусна. Обаче не знам кой ще пуска моторите. Всеки Аз знам, си бе, взима той ще ги мотора и си го засилва и пуска. тук по Мотора да си го пуска. Аз мисля да продължа по магистралата. Да.